Опитите в прокуратурата – нови трусове около Барселона Гейт. Мис България 2001 Ивайла Бакалова излезе с обвинения срещу бившия премьер Бойко Борисов и обяви, че е била заплашвана. Борисов от своя страна обяви, че не я познава. Въпреки, че многократно заяви, че като ключов свидетел, разпитан по казуса Барселона Гейт, не може да разкрива подробности, пред нова Ивайла Бакалова разказа, че е получавала заплахи и влезе в конкретика. Няколко пъти, а, познати от близкия кръг на господин Борисов, а, идваха да ме предупреждават, да ми кажат, че това е нали, това, което правя, а, е смело, но пък аз имам семейство, имам а, дете вече имам две деца. Приятели на Ивайла Бакалова също я предупреждавали. Господин Борисов е казал, че ще ни приключи. Рано или късно, че той е изключително отмъстителен. На въпроса има ли информация за финансово престъпление с къща в Барселона, свързана с бившия министър-председател, Бакалова отговори. Моето а, скромно мнение, доколкото мога да съм обективна, мисля, че има. Вчера в Народното събрание Бойко Борисов заяви. Сивайла Бакалова не съм я виждал от десетилетия. Ден по-късно лидерът на ГЕРБ отново коментира темата. Не познавам тази жена. Какво да ви отговоря по Как може да знае човек нещо за мен, който по никакъв начин, поне футбол да сме играли, където ви кажете. Бакалова разказа още, че половин час след разпита и полицаи отиват в един от ресторантите на мъжа и Веселин Денков по сигнал за незаконно притежание на птици. От 2010 година, след като 2020 година, септември, 6 институции влязаха в същия този ресторант и не можаха да намерят дори нищо, за което да се хванат. Веселин Денков беше задържан преди две години по сигнал за лихварство и участие в организирана престъпна група. Според самата Бакалова, някой е искал бизнеса му. На нея пък е било предложено да плати, за да отпаднат обвиненията. Защото отказа да плати преди това на по-низките нива а, и след това го видяха на прокуратурата и, както се казва, натиснаха копчето Enter този да се маха, защото очевидно пречи. Той отиде при господин Цацаров. Имаше среща в Компи, за да покаже всички несправедливости, <денков>. как е изнудван. Веселин Денков, преди да го, да го арестуват. По предварителна информация на разпита вчера, Бакалова е трябвало да даде и информация за Борислава Йовчева, за която се твърди, че е живяла в къщата в Барселона. Причината, двете се познавали добре. Какво е разказала тя, не е ясно.